там 7031. А какво прави там 7031? Тя е в училище. И олеле, 7031. Олеле, боже. Дай да. Май 7031 не намери снимката. О, да! Интересно. Много интересен. Сега училище Владимир Стойчев. Генерал Владимир Стойчев. Виж 7031. Ами, това беше 7031. През 2019 година. Ами да. Къде останаха 7031? Защо е откраднат 7031? Май мисля, че... О, не! Олеле! За малко има 7031. Май, че е от тука. Ами да. Да. Ами да. Ами... Какво прави там 7031? Какво прави там 7131? Мале, ето го да там. Няма го. През 2000 те няма го 7031 през септември 2019 година. То няма го 2019 година, тя няма 7031.